И какво става, хора? Днес ще направим малко епизодче на Clash of Clans и тук с мен е брат ми, но той си тръгна. Ще снимам. Там ще направя една атака, може би. И сега чакаме да заредим. И може малко да лагва, защото съм с мобилен и е слаб. И тръгваме да търсим. Може и да не намерим. Аз мисля, че толкова лесно няма да намерим толкова с Dark Elixir, затова ще продължа когато намеря. И ще се видим по-късно. И продължаваме с видеото. Ето намерихме един. И сега ще го атакуваме с арчер. Тук имаме Куинс, който да убием. И пускаме нашия Куинс да стреля малко. И тук ще вземем сега малко Dark Elixir. Даме да вземем малко Dark Elixir, защото Dark Elixir ми е доста важен, за да успея да се направя Куинса. И тъй. Този беше 9 танхол беше май. Да, 9 танхол е бил. Можем да му оберем малко парички тук, за да се апгрейднем стеничките. И това нещо свършва. И ще свърши. Стабилно взехме. Сега не знам какво ще правим. Бяхме казали май, че ще направим един чалендж, но нямаме армия и ще първо да се апгрейднем малко стенички. Да видим дали ще успеем тази. И да, успях на тази стена да апгрейднем цялата редичка. Сега какво да направим? Ако щехме да правим, да пуснем чалендж. Пуснахме и изчакваме малко. Да, чакаме сега. Обаче ни трябва много еликсир. И сега ще играем. Ще изчакаме поне, докато освен ако не ми приемат, мисля да спирам видеото. Но ще изчакам още малко, защото може да има някой. И затова да изчакаме малко. Чакаме. По това време може да реквестим. Както бях казал, следващият епизод ще бъде когато Клан Лара започне. Това значи пак ще го снимам днеска, но няма да го кача просто днеска. И затова знам, че са ми кратки видеята, но и сега пред вас ще ви покажем армията, която се заредим, когато атакуваме някой от тях. Значи ще заредим два голема, една валкирка и това миньона. Тук малко арчерки
миниончета, мини барбериани и тук малко лузърчета искам да заредя и друго малко лоубрейкъра ми трябват. Така. Сега, не сме сигурни кой ще атакуваме, затова че 3 рейча и един хилинг спил. И тук един отрова. Мога даже 2 отрова. Една ми стига, защото аз няма да ги ползвам. Затова че и даже мога да ви покажа, даже за 5 минути ще бъде готово едното. Тъй. И мисля това да бъде за края на епизода. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за мен и да харесате видеото. И да напишете нещо в коментарите, например какво да правя в следващия епизод. И чао-чао!